Здравейте, ученици! Вие сте с образователната поредица Матурата на фокус. Днешният 30-ти урок ще бъдете заедно с мен, Даниела Миладинова, учител по български език и литература в 18-то средно училище Уилям Гладстон, София. Ще говорим за стихотворенията на Димчо Дебелянов, писани на фронта. Фронтовите творби на Дебелянов са открити сред вещите му след неговата смърт. Някои от ръкописите са изгубени. Запазени са 6 текста. Един от които е и стихотворението «Един убит». Какво можем да кажем за него? «Един убит» е една от последните творби на поета. Конкретен повод за неговото създаване по всяка вероятност е едно писмо на френски войник, което поета намира. Творбата е публикувана след смъртта на Дебелянов в стихосбирката «Стихотворения» през 1920. Заглавието на стихотворението «Един убит» насочва към образа на убития вражески войник. Пред смъртта на когото лирическият герой размишлява за жестоките закони на войната. Формата на изказ това стихотворение е различна от останалите творби на поета. Тук в един убит, ще видите после в Тиха победа, поетическият изказ е в ние форма, което насочва към идеята за загубата на идентичност по време на война. Централната тема на стихотворението е насочена към личността и войната. Във време на война човешките ценности са в криза. Войната е и конфронтация между хората. Тя ги разделя на наши и чужди, на врагове. Човечността между тях изчезва. В стихотворението основни са мотивите за унищожителната стихия на войната, за смисъла на човешкия живот, за отнемането на човешката уникалност, за равенството пред смъртта, за страданието и състраданието. Мотивите в тази художествена творба са свързани с основната тема за човека и войната, която унищожава техните човешки ценности, прави хората безпощадни един към друг, а живота на отделния човек загубва своя смисъл, защото човека вече не е отделна личност. Той е един от многото жертви на унищожителната стихия на войната. А пред смъртта всички са равни. Житейските противоречия изглеждат безмислени. В това жестоко време у лирическия герой над воинския дълг надделява състраданието към убития безименен вражески войник. Да обърнем сега внимание на композицията. Стихотворението е изградено от 7 четиристични строфи, като творбата е рамкирана. В първия и в последния стих се повтаря фразата «Той не ни е вече враг» в първия и в последния трансформираното «Мъртвият не ни е враг». Като промяната на фразата в последния стих засилва философското звучене на творбата. Първите три строфи представят вглеждането в мъртвия, на когото не се гледа като на враг. Четвъртата строфа свидетелства, че личната съдба не е от значение. Обезмислени са законите на войната. В пета строфа лирическия говорител се идентифицира с убития вражески войник. А пък в шестата строфа е представено осъзнаването, че съчувствието и приемането на другия като брат по време на война е смешно, дори опасно. Хората нямат избор между жестокост и хуманност. Седма строфа затваря композиционната рамка чрез идеята за смъртта. Лирическият говорител в тази художествена творба е един от многото войници. Той е подчинен на законите на войната, но в същото време е запазил човещината си. Разказва за убития войник без воински патос, без удовлетворението на победител.
Той е съпричастен към съдбата на другите. Своите чувства обаче определя като смешна жал, нелепа жал в грохотно, жестоко време. Осъзнава, че във войната любовта и милостта са нелепи и смешни, но у него надделява любовта към човека, макар убития да е от вражеските войници. Така открива и собственото си мъдро смирение пред лицето на смъртта. Изразява своята тиха печал. Сега да видим кои са и образите в стихотворението. На първо място това е мъртвият войник. Централен образ. Мъртвият вражески войник е обобщен образ, в който е вложена идеята, че всеки войник може да има такава участ. Той е доскорошен враг, преминал е във вечността. Представяне след смъртта, в покой. Но трагизма на живота е оставил белег върху него. С примирена скръб загледан. Жертва е на войната, но чрез неговия образ е въведена идеята, че след смъртта вече няма врагове. Противоречията на живота изглеждат безмислени. Видим останалите образи в творбата. Войната. Войната е наречена грохотно, жестоко време. В стихотворението е представена антихуманната и същност. Тя прави хората безпощадни, разделя ги на врагове, лишава ги от идентичност, от чувства, отнема им ценностите. Друг образ е този на майката. Той е свързан с интимния свят на човека. Представен е само чрез един детайл, чрез ръката, клета майчина ръка. Майката страда по загубеното свое дете. Нейният образ е противопоставен на свирепата същност на войната. Друг образ, който е свързан с интимния свят на човека, са писмата. Те са знак за предишния му живот, за неговата уникална самоличност. Обаче са плахи и ненужни. Войната оставила белеги върху тях, кръвта на убития. Сега ще ви представя две гледни точки към внушенията на това стихотворение, които са изразени от други двама автори. Първата е на Атанас Далчев. По-жестоки стихове от тези в българската литература няма. И още по-жестоко е, че те са написани от най-човечния човек. Това казва Далчев. А вижте какво казва Константин Константинов. В стихотворението не ще намерите ни една злобна, ни една жестока дума, никаква стръвна омраза към врага, а само тържествен, лиричен апотеоз на победата или тъжно-философска и поетическа резигнация, която звучи в оня знаменит стих. Мъртвия не ни е вече враг. Обръщам внимание на думата резигнация, защото може да е непозната за вас. Тя означава примирение, успокоение, но и потиснатост. Ето виждате двете различни гледни точки. Сега да откроим посланията. Творбата поставя важните въпроси. Какво се случва с човечността по време на война? И има ли място за жал към врага? Посланията на текста са свързани с хуманизма на поета, за когото живота е висша ценност. Както собствения, така и вражеския. Утвърждават се и нравствените ценности. Любов, милосърдие, съпричастност. Втората творба, която ще разгледаме днес, е стихотворението «Тиха победа». То също е част от фронтовата лирика на поета. Дебелянов пише стихотворението на фронта и го изпраща на Димитър Подвързачов. То е публикувано в списание Отечество на 16 август 1916 година, а след смъртта на поета в стихосбирката стихотворения от 1920 година. Част е от лирическия цикъл «Тиха победа». Заглавието на стихотворението внушава смирение и тържество. Победата е тиха,
Това е победа над самия себе си, над страха от смъртта. Тази победа не се свързва с военен триумф. Лирическият изказ е в аз и ние форма. Избора на първо лице множествено число внушава, че човекът е част от общността. Сега ще обърнем внимание на темата и мотивите. Основната тема на стихотворението е свързана с връзката между личността и войната. Подлага на изпитание човешкото. Войната е унищожаваща среща на човека със смъртта. Не отчита цената на войнския дълг и страданието. Но в същото време войната и обединява хората. Основните мотиви в този художествен текст са смисъла на човешкия живот, войнския дълг, индивида и общността, примирението с житейската участ, смъртта като вечен и неизбежен кръговрат. Тези мотиви са свързани с темата за човека и войната. Личността във време на война е поставена пред изпитания. Жестоката действителност поражда страдание, болка и обреченост. В същото време човека изпълнява своя воински дълг, чувства се част от множеството, намира се сред своите събратя по съдба, на чиито чела е начертан жертвен кръст. Приема спокойно своята тленна участ. Вижда смъртта като част от естествения кръговрат на живота, като път към вечността. Да обърнем внимание и на композицията. Това стихотворение се състои от 11 четиристични строфи и има три смислови части. Първата смислова част представя жестоката същност на войната, която поражда страдание. Втората част – хармоничния вътрешен свят на героя, неговите светли прозрения, а в третата доминира усещането за тишина и за спокойствие. Кой говори в този поетически текст? Лирическият говорител представя себе си като един от множеството безименни войни, сродени от общата опасност по време на война. Затова той казва: «Сроди се малък и велик». Осъзнава своя дълг и открива своето място под тежките крила на войната. Носи жертвения си кръст в жестокото време. Приема съдбата си, но не с драматизъм, а със спокойно примирение. Променя отношението си към света. Срещата със смъртта възражда любовта му към живота. Приема я като част от неговия кръговрат, но и като път към вечността. Да видим и останалите образи в тази творба. Войната е представена като стихия, като съдбовно изпитание. Тя изисква вярност, но изближава хората, поставени пред общата опасност. Тя има и друго лице. Романтично, свързва се с подвига, с победните знамена. Войниците са сродени чрез своя воински дълг, а в това се открива и християнския мотив за братството между хората. Ежедневието на войниците е сурово, но те съхраняват своята човечност чрез спомена за мирния живот. Образа на земята в стихотворението. Той е представен като земята майка, която очаква завръщането на своето дете. Земята е начало и край на земното съществуване. Вечен дом на човека, в който той да намери покой. Смъртта се свързва с масово жертвоприношение чрез жертвения кръст, начертан на челата на хилядите войници. Един от които е и лирическия герой. Тя е и път към вечното съществуване, към новото начало, носи светлина и успокоение. Изображението, което виждате, е от паметника на Димчо Дебелянов. На него стоят стиховете. И в кротък унес чака тя да дойде нейното дете. Тези стихове са изписани зад фигурата на майката. И тук ясно можем да доловим връзката между образите на майката, майката земя и смъртта.
Посланията в това стихотворение са свързани с философското извисяване на човека над драматизма на войната. Той приема изпълнението на дълга и въпреки, че откъснат от нормалния живот, съумява да съхрани човешкото в мощната бран. Войната пренарежда света по нов начин, преобръща живота на всички. Третата творба, която ще разгледаме днес, е стихотворението «Сиротна песен» от Димчо Дебелянов. «Сиротна песен» е сред последните творби на Дебелянов, писани на фронта, а може би е и последната. Това ще видите чрез внушенията на текста. Открита е сред вещите на Димчо Дебелянов след неговата смърт на фронта. Публикувана е за първи път след смъртта на поета в стихосбирката стихотворения през 1920 година. Заглавието включва ключовите думи «песен» и «сиротна», които са несъвместими принципно, но тук носят внушение за търсене на духовните опори на човека и за неговата нещастна участ, за неговата екзистенциална самота. Жанра на творбата е елегия, песен за тъжния житейски път на самотния човек. Стихотворението е свързано отново с голямата тема за личността и войната. То има силен автобиографичен елемент и се явява житейска равносметка на Дебелянов пред лицето на смъртта. Обобщава най-важните мотиви от творчеството на поета. Мотивите в творбата са самотата на човека, неговата тежка участ, предчувствието за края, примирението пред смъртта, ненужния спомен. Те са характерни както за останалите елегии от поезията на Дебелянов, така и за стихотворенията му, писани на фронта. Самотата е постоянен спътник на Дебеляновия лирически човек и в мирно време, и във времето на война. Човека има тежка участ, той се чувства изоставен и обречен. Предчувства близкия си край, но е спокоен. Очаква го с примирение. Приема своята смърт като естествен край на земното си съществуване. Спомена е ненужен, както и песента, поезията. А най-съкровеното за човека остава несподелимо. Композиционно това стихотворение се състои от 4 строфи. Първата започва с условното «Ако загина». Следващите строфи представляват житейска равносметка на героя, а в последната строфа ясно се усеща предчувствието за гибел «Ще си отида от света». В последните два стиха героя се сравнява с песента, навяваща ненужен спомен. Финалната строфа обединява ключовите понятия – бездомност, спомен, песен. Да обърнем внимание и на лирическия герой. Той прави своята житейска равносметка. Говори в първо лице, представя своята съкровена изповед. Той е просветлен чрез своето страдание. Разсъждава за изминатия път. Тук може да се направи паралел с биографията на поета. Казва, изгубих майка, а жена не найдох, нямам и другари. Чувства се сам, нещастен, сирак. Разделя се с живота без драма, за него няма кой да скърби. Постигнал е духовно извисяване. Неговата основна характеристика е бездомността. Тя е негова вечна житейска участ, а неговия дом е във вечността. Да се спрем на останалите образи в елегията. Значението на спомена в тази творба е различно от това в предходните творби на поета. Тук той не носи утеха, не връща в мечтаното минало, не противопоставя минало и настоящо, а е определен от лирическия герой като ненужен. Образа на песента. Песента присъства в заглавието на творбата. Назована е сиротна, свързва се с болката и страданието. Обединява мотивите за спомена и покоя, за самотата и безприютността. Чрез нейния образ е внушена и идеята за ненужното творчество –
песента, навяваща ненужен спомен. Ето и образа на смъртта. Смъртта пренася човека в пространството на вечността. Тя е утеха и жертвена гибел във време на война. Героя казва за себе си, че смъртта в победа ще дочака. Смъртта е постигане на покой и победа на духа. Снимката, която виждате, е от фронта по време на Първата световна война и е една от последните снимки на поета. Посланията на тази елегия са свързани с тежката житейска участ на човека, който е лишен от опори. С усещането за край, с безприютността, самотата и трагизма, с тихата печал и смирението пред смъртта, която е част от естествения кръговрат на живота. Сега ще насочим вниманието си към тестовите задачи, с които ще проверим наученото за тези три творби. Ето и текста на първата. Кое стихотворение принадлежи към фронтовата лирика на Димчо Дебелянов? И вижте предложенията. А. Миг, Б. Пловдив, В. Сиротна песен и Г. Черна песен. Помислете за отговора. И виждате, че тук верният отговор е В. Сиротна песен. Останалите стихотворения също са от Димчо Дебелянов, но не са писани на фронта. Ето и втория въпрос, втората задача. В Сиротна песен Дебеляновия лирически герой твърди, че ще приеме смъртта. Как вижте? Отчаян, радостен, апатичен или спокоен? И както виждате, верният отговор на тази задача е Г. Лирическият герой споделя, че ще приеме смъртта, спокоен като песента, навяваща ненужен спомен. И сега да обърнем внимание и на последната задача за днес. В какво не се изразява тихата победа на лирическия герой от едноименната творба? Вижте отговорите. А. В самоизрастването като личност и творец. Б. В себеосмислянето и себеотдаването. В. В превъзмогването на физическия страх от войната. И Г. В постигането на духовно просветление. Помислете за верния отговор. И виждате, че тук верният отговор на въпроса е А. Самоизрастването като личност и творец, тъй като в тази творба на Дебелянов не се засяга темата за творчеството. И тук поета не представя себе си като творец. И така, скъпи ученици, това беше и края на днешния ни урок. Напомням ви, че за да бъдете отлично подготвени за зрелостния изпит, трябва внимателно да прочетете художествените текстове, включени в изпитната програма. Да изградите умения за анализ и да се вслушвате в съветите на своите учители. Аз ви желая успех в подготовката и бъдете здрави!